Над 50 приети закона и рекордно сформирани комисии в 48-то Народно събрание. Такава е равносметката на депутатът в последния парламент от Демократична България Любен Иванов. За мен лично удовлетворение е приемането на измененията в закона за горите, с които процедурата за добив на дървесина, на дърва за огрев за населението така се облекчи и се направи доста по-прозрачна, так, за да може в следващия период, отоплителен период, всички домакинства да получат необходимото им количество дърва. Има такъв народ обаче са на мнение, че парламентът е произвел повече скандали, отколкото полезни закони за хората. Като започваме с дългото избиране на председател, което накрая доведе до фигурата на Вежди Рашидов, която е, мога да кажа, меко спорна фигура. Поред причини, нека не влизам в детайли да, за това. Добре. Те буквално няколко седмици не успяха да си изберат председател. Как да започнат да работят без да могат да си изберат председателство? Впоследствие дългото избиране на комисиите. И за да стигнем до пика, в който, ако не се лъжа, Свиленски от БСП отправи репликите към Кирил Петков, че обвини на практика Кирил Петков от трибуната, че ако си оттеглят предложението за хартиеното гласуване, ще им даде кодовете на машините. В студиото на предаването коментарът предсрочно има такъв народ и Демократична България изказаха мнения и по темата за референдумите. Екс-депутатът Любен Иванов коментира, че в момента референдумът се ползва като политически пиар. Референдумите са форма за отчитане на мнението на гражданите на Република България. За съжаление, към настоящия момент политическите партии единственото, което правят, е да ги използват за постигане на своите тесни политически цели. Така ли? Ами позволете да не се съглася. Вижте, първо за референдумите като цяло. Самите референдуми са не форма, както твърди господин Иванов, за разбиране на обществената нагласа, а те са най-демократичният начин за постигане на демокрация. Както знаем много добре, демокрация означава власт на мнозинството. Ако мнозинството желая президентска държава, то е редно да бъдем в президентска държава. В момента партията на Слави Трифонов събират подписи за предизвикването на референдум по темата да бъде ли България президентска република, като само във Видин за няколко седмици са събрани над 1000 подписа. Премиерата на предаването коментарът предсрочно е тази вечер веднага след централните новини на RMTV в 19:30.